Холандски стил с българска сила. Как Богдан Шуморов разбива традиционния муай тай. Холандският стил в кикбокса е синоним на безпощадна преса, близка дистанция, мощни серии от крушета и тежки лоу-кикове. Срещу себе си Богдан Шуморов има Масией Карпински, който използва коренно различен подход. Полякът е по-висок и залага на традиционен муай тай и дълъг карт, при който предната ръка е изпъната, за да държи противника на дистанция. Шуморов обаче бързо намира пролуката и започва да влиза под предната ръка на поляка и да намира целта. Карпински опитва да спре тази преса с клинч колена, но отворът на Шуморов отново е мигновен и той контрира с оверхенди над изпънатите ръце. Още след първата минута Богдан владее центъра и притиска съперника си към въжетата. Вече в близка дистанция Шуморов засипва със серии, но използва и още един специфичен прием. Той хваща ръкавицата на Карпински с едноименната ръка и я сваля надолу, отваряйки коридор за свободната си ръка. Полякът няма адекватен отговор за пресата и е изпратен в нокдаун. Финалната комбинация е абсолютна класика за холандския стил. Богдан притисква поляка на въжетата и пуска тежки крушета, сменяйки нивата на атака – глава, тяло, глава, докато не намира перфектната пролука за финалния удар в черния дроб.